Здравейте, Коста YouTube, аз съм Дъгълнет Панегеймър и тук при мен е Мора Крио. Здравейте. И днес ще играем в някакъв сървър, даже не му знам името, Мора Крио ми го прати и ще играем някаква игричка. И... Да, само трябва да намеря къде е. Не е тук. Така. Аз ще го следвам. Къде са? Добре. Skype Survival Games. Добре, честно казвам, не знам къде. Играта, как сега? Sheepwarps. Чакай малко. Sheepwarps. Това не е глупости пише така. Това, докато му касе. Аха. Не си компаса. Ху? Ей това, долу каската, червената каска. Марио Парчи. Окей. Какво прави тук? Ами да кажем, цъкаме първия мап. И чакаме да отходя сега. Сега какво правим? Избери си кой искаш да си. И друга страна има. Ко? И друга страна има. Аз ще бъда Йоши. Аз ще бъда... Соник. Аз ще бъда Марио. Добре. Марио ли да напише или ко? Не, просто го цъкаш десен бутон. Ето аз съм Йоши, виж. Да, виждам. Тук някакъв не го знам кой. Сега какво правим? Ми чакаме да отхора. Играта да почне. Има 34 секунди докато почне. 30 вече. Сега тая. Между другото тук от една от минигеймовете е Hot Potato. Ма какво се прави на тази игра? И трябва да бягаш и да удариш някой докато си с картофа и той ще такова, ще вземе потетото. Аз ще съм Йоши. Не е много ясно, ама как е? Аз съм Йоши. Сега ще разбера. Ще... Така, виж сега, виждаш си човечето, нали? Вай, ма той за кого върви сам? Да, точно така, само върви. Аз си казах, че не се сърди човече. А ти само си го гледаш. Виж ламата лампа. Отварям вратата. Да, там съм. Чакай, че влязах под водата. Така, тук сега трябва, ела сега следено. Чакай. Не трябва да натискаш плезът плетовете, това са нещо като мини. Следваш ли ма? Аре бе, не мога спринта. Нали? Това тъп. Ама не че играта се яка. Виж ги всички ти мамят. Как ще мамат бе? Те минават отстрани. Не са. То аз минавам отстрани. То това не е ли измам? Не. Омага. Шит! То тогава и аз минавам отстрани. Модела. Стига бат тъпто. Дай, че стигнахме. Дай, не го мъчи. Така. Аз точно до края умях. Абе, не съм натиска! Много ми е чудно откъде трябва да отида. Ами вкъщи трябва да си вкъщата. Аз ще чакам, ела. Не, аз този път няма да мама. Ай сектир, бе. Не, аз си мама. Ай сектир. Това е много тъпо. Шит, чакам да натисна. Аз е така бавничко ще ходя на shift, защото съм про. Даже не F5 ще бъда. Това е много тъпо, бе. Това му следва, пречи ми, бат те пака. Абе, ще взема тук, ще направя админ, ще направя на гейм от текой. Ще ви казвам здрасти от небето. Чакай. О, езбе, минах. Езбе! О, кой е първи? Виж чата кой е първи. Кой е първи? Ти си трети. Така ли? Не, първи съм. Да. За сега. За сега аз съм права. Ами че на играта аз бях права. Това следва Том. Аз къде съм, ми? Ти си трети майче или четвърти. Аз не мога да се намеря. Гледай, какво право. Охо, къде?
аз Следващия бе, град аз колко съм назади. Нали? Аз съм най-напред. Значи аз ще дойда при тебе. На табло. Опс. Ма това е нещо подобно, не се сърди човече. Или нещо такова. Аз така. Шит! Това пили, бе. Не, убиваш мобове. Слаймовете ти дадат една от точки. Убивай слаймове. Как ги получите точки? Аз убих повече мобове от тебе и получих по-малко точки. Фак, бе. Вой. Това има смайт, Ден of Arthropod, Аз се всичко. сещам, че след малко ще умра. Да, ти умираш, то пак се респаунва. Обаче точките остават ли си или? Да, остават си. Кой е прав? Кой е прав? Аз умрях един път. Аз все още не съм. Убиваш мобове, готово. Ха-ха! Аз имам най-малко точки, убиха, ма. Аз бегам. Шит! Уа! Аз съм много слаб на това нещо, бе. Ти снимаше в PvP България, нали? Оля? Снимаше в PvP България, викам, нали? Ама за сега съм баннат, фак, пак ме убиха. Пак кое? Пак така, пак кое? Ама го... Аз вчера до 1 часа някъде ти гледах клиповете. Ей, тъп слайм, убих той, куче! В момента си Аре, на куче! последно място. Куче! Аре, ясно една, айде. Чека, аз съм няма една, бе. Те мен зомбитата ме убиват с един удар. Бат хакерите. Бат хакерите, че... Умри, бе! Бат на страния слайм, бе! Бат на страната зомби, бе! Бат на страния скелета! Бат на страната всичко, бе! Аз вече съм бил 100 зомбита, човек. Не, още нямам 100, вече съм. Сега са 100. Ти по колко минути ги правиш клиповете? Фук ю, скелет! Докато не умръзна да снимам. Значи му един час да снимаш. Да, семята е. Само ли средването на клипа ще е проблем. Аз сигурен идвам за 5-10 минути всеки един клип. Не е точно така. Аз сигурен идвам за 5-10 минути всеки клип. Бе! Кой е последен? Смъртнах с едно. Кой идва? Майко! Ти ме гониш. То ме гони. Фак, спри! Стой така, бе! Куче! Шбат кучето е! Мината. Вой, виж го къде отиде. Бат тъпото куче! То сега ще убия. Каква е следващата игра? Не знам, сега ще излезе и ще видим. Аз съм трети. Аз съм втора. King of the Hill! Значи трябва да се катериш колко сме по-нагоре. Ой! Дай тап! Защо ме удари? Умри, бе! Помагам ти да се качиш по-нагоре. Шит, паднах. Аз сега паднах зад оградата, какво да направя? Не, шанс, брат. Тъпа работа. Куче! Ще убия куче. Ела пак да удариш. Шит, бе! Стига! Их, майка ти да еба, бе. Тъпа стълба. Бак тъпа стълба. Ома, тук ли мога мина? Тъпотията. На последно място, ай си ти, бе. Защо така тъпо ме хакна? Не съм те хакнала, тролнах там. Излитай. Тихо, куче! В момента ти сам се трона и мерси, че ме бутна. Уп! Куче! Ела ми, бе, Марио! Шит, бе! Дай! Фак! И само се намера. Това нещо ще причукам. Ай си ктир, бе! Много голям за нуба, бе! Много ясно. Бе, куче. За какво ми лаги така като едно, бе? 17 секунди дай. Трябва да сме на пака. Ако сега ли ще го сменяш? Не, след играта. Аз ще филма from the world. Факари, бе! Дай нагоре! Аз паднах от world, човек. Да видим къде ще отида Само да съм тук. Моля, бе. Аз спирах с едно напред. Не, две.
Или едно, де да съм? Аз съм втора Аз обаче. съм трети, все още. Чай са, в играта съм четвърта, брат. Пуш колко е напред. Въй! Да, аз го видях. Знаеш колко е Гледай, напред, Пус? Баткучето, брат. Ти ли го отваряш това, бе? Да, бе, нали аз до сега отварях. Това го отварям аз. Сега това го отварям аз. другото. Чай. Шит, бе! О, това е инфектор! Ти ли си сайрен меч ли си? Или? Не, само трябва да убием айрон меча. Ето, зомбито трябва да бием. Зомби! Трябва да бием, знаеш. Не схващам. Кой е зомби? Ето, Азията. Трябва да бием, защото той е зомби. Има айрон меч. Който е с айрон меч, трябва да го бием. Аз съм с камера. Окей, муцка. Куче! Ох. Чай, пази са. Ето го, бийте го. Той се спалва пак тук и ние пак ще го бием. Куче! Ай, майко, аз съм айрон. Това кое е? Човек ме има лагнал. Я да видим където. Чай съм на теж черпака. Аз. Добре, готово. Смених с теж черпака. Ако стъпиш на червенкото, те връща едно или две купища назад. А пак ако си на синьото, то мята напред. И къде е това синьо? Че не мога да го видя. Някъде на синьо се появява. Въйто това майче е доста напреде. О, му паре на муци, брат. Това е много яко. Ма като стъпиш на синьо с това пив пиле сега. Не, тук бим, факт, мога да. Фак ли е? Пак не среди слайма е. Копро. А не като в тулеги, човек. Леги. Бат на сраното зомби. Куче. Аз ако следа някой го чакам да качи клип. Смисъл... Не знам преди някой да ви така смисъл. Защото има хора, дето се абонират за някой и след това не го гледат. За какви клипове качва. Аз абонирам и след това гледам клиповете. Това е аз съм. Не знам толкова неща, които някои хора викат дали талаян, че си правил сам абонати. Може да е вярно, обаче аз все пак ще го следа за Fog Survival и всякакви такива работи. Не знам Аз теб. пак за първи път го чувам този талая. Той снимаше знака преди. Времералда. Кой е про? Кой е първи, бе? Ама га, аз от че? първо станах трети. Много тъпо. Аз от трета станах първа. Нуба. Мама ви, бе! Неща сме сланчета, долни путки, бе! Отвън та. Умри, бе! А бъде стане скелет, бе! Отвън та. Наши точно ми, няма такива работи. Я, бе, маяк. Раз. Аз тук бия някой, не знам кой бия. Шит, минахте, бе! Гал минахте, бе! Дай кучета. Аз сега малко се пускам на дефалт човек, много лаги. Вай, аз съм първи. Аз съм втора, брат. Чай махна с текчер пак. Готово? Честно Не, ли, маска ли аз ще съм с отида? едно напред ли, бе? С 5-6 напред, човек. О, дали ще го мина? Не, бак тъпотията, брат! Вай, не, аз натрупах повече килови от... Бях на първо място и не направих само едно квадратче. Много тъпо. О, хот потейто! Ход потейто. Който е? В теб е картофа, бебе. Всяко? Мама ти! Кой е? Всяко? На. Абе, нати го, бе! Какво е, гръмнах? Мама ви! На то колко пъти ми го дадох. Аз сега го фиктейтвам, макар че не го виждам изобщо. В картофа. Ето го, гръмнах. Няма да махам. Айде, я швена. Не можа. Тапа. Но бак една от най-яките минигеймове тук. Самото. О, типови ги брала, честито.
Охо, виж момент. О, мамо. Ага, въй, аз колко напред отивам. Омага да. Сега искам да спаднеш от черното. Това кое е? Чак сега ако ме миниш. Фукю! Минахта. Ама ти бе. Аз съм тук на пак. Чай, спри. Ще чупа гластона. Чупа ти това. Коя игра? О, пак ли бе? Батка. Куче. Ще някой гръмна. Аз си джумпа напред и дошли ми пука. Значи трябва да вляза в тази къща, така ли? Да, я влезнах. Опс. Шит. Аз не F5 го играя между другото. Фък! Аз влязах. Аз съм последна, брат. Штафана куче. О, стъпнах на синьо. Да, но не те изпрати напред, не мислиш. Фак! Върна ме, брат. Аз пак стъпнах на синьо. Въй колко напред отидах. Ти трябва да стъпнеш на синьо при твоя ход. Гледай сега, виж си динята до тебе, до твоето, гледай сега. Динята до твоето. Кой ли чупи? Динята не е до дървото. Може би ти. Това кой е? Шит. Ченчирам. Ой, значи не трябва да падам, така ли? Ма кой го чупи, бе? Не ти като ходиш. Кой го чупи? Като ходиш. Значи да не мърдам. Да. Не, като не мърдаш, таковаш. Падаш и умираш. Между другото, падни на долното ниво да сме израдно. Да. Искам да остана най-горе. Паднах. Ще падна. О, куче. И аз паднах. Ма тук додолу ли трябва да паднеш или трябва да издържиш? Куче. Тук додолу ли трябва да паднеш или да издържиш? Не, държиш най-много. Значи за То Азията че ли съм? Азията ще... Аз съм втора или трета някъде. Аз в момента съм първи. Да. Сигурно ще си игра. Ще падна с мен. Ето аз така смисъл ли? Давай! Много кефи на Survival Change, как се чупи. Се наудрим. Даш! Аз съм втора, брат. Паднах. Гадост. Защо летя, бе? Защото си спектейтор. В момента пак бягам. Аз съм най-долу. Аз съм най-горе. Омага. Как ли мой бягаш? Чакай малко да правим нещо. Фъгле, пак паднах. Шит, пак мога да играя. Аз паднах. Шит, пак паднах. Ама аз мога да лета. Това значи спектейтвам, така ли? Да, пак играем. Омага, може да им чупим блокчета. Ара ще го чупам. Аз пак се летя, обаче тебе не те виждам. Аз съм така... Печели Азия. Бата пака. Аре, не може това е, бата. Охо, изпрати! Въй! Мястото ми беше на синьо и ме изпрати напред. С няколко напред, това е много яко. Аз съм на твоето в момента пишифта. Хот потейто! Не ми го дай, моята, не ми го дай. Пич, остава. Fuck you! Why not? Fuck you! Shit! Мама ти казва! Пака е това, седи на място. Аз
съм се натълкал, че си дал. Аре, задръж си го и... Айде, Взимай играта на... задръж си го. Ага. Пак победих. Гледай колко се мърдам. Гледай, за шието молата. О, я знае. Колко напред ме спачи. Какво про, само какво про. Ся! За директ Първо, който копчето. прави вик съм на първо място. О, е. Сплив, бачак те игра. Който Играл ли е? си Сплив? О, да, знам го и... Гледал съм клипови. Ма, останахме само двама. Внимай, стой на място просто. Тох пък и той чупи земята. Е така, направи една дупка, това да не може да е до тебе готово. Смешен. И така не се нападне. Падна, израз. Сега мисля, че аз мълча по... Пак. А стига колко пъти ще Ма, чуете? много. Значи... Помага колко напред ме метна. И ти ще ме настигнеш, бе. Имаме 4 купчета. Верно ли бе? Верно ли бе? Аз не знаех. Рейч мод, с кой това? О, това е много гадно, човек. Ще речеш. Какво трябва да правим? Е такова. Къде съм, бе? Много яко, нали? Трябва да ходиш и да ги убиваш. Ножицата е нож. Нож. Фък. Фък. Кой е това Combat X? Остава. Аз убих. И пак толкова, значи. Ларите, бе. Трима убих. А? Кой ме уби, бе, куче? Ти трябва да скачва. Много горе бе, кучета. И иначе пак ме убиха, бе. Аз на това нещо съм много слаб. И аз, ами много не ви, ми лагва. Вие сте черпани съм, това е много речеща игра и много лагища нещо другото. Аз имам някаква глава. Нещо. А, шит. Аре, бе, къде сте, бе? Комбатекс. То комбатекс да го използвай върху някой гъс. Combat X. А стрелата за какво е? А, да. Аре, ви. Вай, как ми лаги! На мен тата игра направена само да че лаги. Фъпъсът ми падна до 20 и се дигна на 30. А мен ми пада на 10. Оде, къде сте? Къде са тези други? Идвам. Мен като 40 лаги. Я не да им бягай, бе. 4, 3, 1, край! Сега някой ще ме настигне на 100%. Къде минем, къде ще отида? Кой е? Помага с едно напред. И пак имам 4 купчета разстояние. Ти имаш с някакъв друг. Не можах да видя колко. Това е тази стрела, дете ли ти, бе? Тъй ли? Това съм аз? Ми аз какво Да. съм? Аз съм Тебе не са те тебе. постреляли. И затова не аз. Не, мен са ме постреляли за това стрела. О май гад. Шенфилд, не съм играл обаче сигурно яко. Какво играем, бе? О, пак ли, бе? О, клев. О, ма гад, мислих, че не съм играл бат. О, ма гад, трябва да знаме как изгърмяваме. Да не искаш как ги изгърмим и после вървим направо. Това няма никакъв смисъл. А каква си първа сега такова? Ама и какво? Бат тъпто. Аз печелих. Ама Какво брудаче? Аз 3 купчета напред се движа, ти с колко? Стъпнах на синьо и ме изпрати с няколко напреде. Чичито, аз вече съм точно над теб летя. О, взях как стъпна.
Много, много пак, това много яка игра, човек. Удари всички без мен. Ма ние тук трябва да се бием ли? Именно. Има да. Трябва да потръмеш. Вой, се как закараме е до ладна? лаута, Да знаеш. се закараме до... Куче! Виждаше! Абе, кога махах тези кучета? Дай утре готово. Убий го. Защо отдара, бе? Защо удрям? Като мощно куче. Кой мудро, бе? И убима, бе. Аз се движа с две купчета напред. О, нищо, бе! Сега кой е про, а? Пак имаме 4 разстояния. Не, 2. Как 3? Три. А, да. 1, 2... А, шит! Някакъв! Пати копелето! Педерас мазъм! И мен! Гледай да излъч финишира, бат копелето! Аз финиширах. I am the champion. О, под теб! Ха-ха, бе, сега! Няма да спаля, брат. Това направи... Ей, кой ми го даде? На. Я се пущи. Задръсти го. Задръж си го. Задръж си го, задръж си го, задръж си го. Дръж го, бе, дръж го, бе, дръж го, бе, дръж го, бе. Абе, куче! Хора, аз правя клипа за малко, докато ми се оправи лоб. Много съм тука. Добре, вече... О, играта мина. Играта свърши. Да, и кой победи? Да Кунерц! Не. Полицай 22. И ще още една игра. И хора, това ви за клипа. Чао.